Здравей, Дейни! Аз съм Симона. Симона Тодорова. Мисля, че не ме познаваш, но правя този клип за теб, Деница Христова. Ти си ми една от най-любимите влогъри. Ти говориш много сладко, когато предаваш хората направо да ти гледат видеоклиповете. Толкова сладко и толкова хубави клипове правиш в света и предаваш колети, които са много сладки, като издаваш ти звук от гласа ти, като казваш нещо сладко и се храниш много и си много красива. Уверявам те, че много, много те обичам, просто ти си една от хубавите влогъри в света, който се поддържаш винаги знаеш какво да ядеш, как да се обличаш за навън и какво да правиш още не. Винаги си добра с хората. Искам да направя този видеоклип за теб, защото ти си толкова сладка, придаваш хубав звук с звука ти, с гласа ти и така. Моля те да прави един видеоклип за мен. Не, искам да направиш един видеоклип, който да покажеш твоите модерни дрехи. Чао,